Здравейте, честито лято! Осезаемата нужда от почивка е толкова силна, че дори ние мислим да се възползваме от днешната си идея в Tips and Tricks. Обръщаме се към всички, които искат да прекарат 3 месеца на плажа без никакви грижи, освен залепения пясък по всичките им скрити места. Как да отидем на море за цялото лято и да ни излезе безплатно? За тази година закъсняхте, но си записвайте как да се подготвите за следващата отрано. Така, 4 приятели сте и секунда повече не ви се стои на повече от 100 метра от плажа. И 4-мата теглите по 6000 лева от Credissimo. Не, не са много и сега ще разберете защо ще направите нещо безценно с тях. Имате 24 000 лева. Не, няма да ви стигнат за собствен остров, за това друг път. Купувате 2 каравани. Ето ви едно бижу за 4 000 лева и още едно за 6 000 лева. Общо 10 000 лева, оставате с 14 000 лева. Очевидно няма да ги поставяте на междублоковото пространство пред вас, затова плащате за 2 места на топ къмпинг на Южното Черноморие. Едното на първа линия ви струва 7 000 лева, другото на втора линия ви струва 5 800 лева. Оставате с 1200 лева. Пазите си ги. Както може би вече се досещате, в едната каравана ще живеете с тримата френдове, а другата ще давате под наем. Но все пак сте от стара коза яре и избирате тази на първа линия за вас. Към всяко място получавате парцелирано и номерирано място с размер 80 квадратни метра, електрифициране и водоснабдяване, достъп до санитарните помещения, безплатно позициониране и репатриране на каравана, един брой безплатно паркомясто и Wi-Fi. Общо взето всичко е толкова яко от тук нататък, че се чудите защо не живеем в свят на вечни юли и август. От 1200 лева, които ви останаха, взимате 600 и отивате в онези големите магазини за всичко, с оная тъпата реклама по телевизията, сещате се. Купувате чаши, чини, чаршафи, 2 възглавници, малка маса с столове и хамак и 600 лева за 2 дървени тенти с тръстика за сянка, под която да се пият коктейлите. Пускате караваната под наем за 280 лева нощувката. Не само вие искате да сте на не повече от 100 метра от морето, с така популярния home office вече всички го правят. И така всички дати за юли, август и септември се запазват по-бързо от топъл био кето хляб в претенциозна пекарна в Лозенец. Цели 3 месеца са пред вас, а 4 верни приятели няма как да не ги оползотворят с литри тараторна пясъка, после с коктейли на хамаци и разбира се с обиколка на плажните барове. Вие си изберете последователността, през лятото не е толкова проблемно, ако джинът е в 10 сутринта, а таратора в 10 вечерта. Само по-полека. Време е да теглим чертата. 280 лева нощувката по 90 дни, 25 200 лева, плюс 10 000 лева в каравани, 35 000 и 200. Имате яснота как да приключите кредита, изкарвате едно диво лято, прибирате се в София като Маугли и чакате следващата ни брилянтна идея. Весело, безаварийно, штуро, смело и леко безотговорно да ви е. Чао и който направи схемата да ни пише как се е изкарал.